Македония. Десислава Валентинова Филосова. Съгласна ли да включите граждански брак Тервел и Янчев Кънчев? Да. Тервел и Янчев Кънчев. Съгласна ли да включите граждански брак Десислава Валентинова Флорова? Да. Кумовете Снежана Начкова и Светомир Павлинов. Убедени ли сте, че Десислава Валентинова Флорова и Тервел и Янчев Кънчев се познават достатъчно добре и по своя воля и желание искат да сключат граждански брак? Да.